Аз съм човек, който така видимо се отличава от хората в този свят, с това, че се придвижва с инвалидна количка. Живота ме срещна с хора, които ми показаха светлината и смисъла на живота, защото до този момент аз наистина нямах смисъл на живота. Борбата ми беше дали да живея или да умря, като много по-често си мислех за самоубийство и те ми подариха Библия. Това беше началото на моята промяна. Това беше старта на новият ми живот. Трудно ми беше да повярвам, че съм грешна, Иване. Защото аз бях само на 10 години. Това, което бих аз казала на човек, който ме попита, че единствената надежда и че това, което може да промени живота му, сега не казвам Бог. Има хора, които в страданието цял живот обвиняват другите около себе си, цял живот считат, че някой друг им е длъжен и виновен. Аз не знам дали мога на такива хора да помогна. Добрият самарянин прави това, което може. Той не прави нищо, което е свръх силите му. Аз мисля, че не трябва да се помага единствено на мързеливи хора. И това, което последния път направих, е, че просто питах човек как се казва. Митко, още помня името. Защото, примерно, аз когато работех към А1, аз бях най-добрата в екип. И всички ме питаха как правиш ти тия сделки. Ние не можем да направим по една, по две. Ти правиш 12, 13, 15. И можеш да работиш. Защо да няма това, че си инвалидна количка, какво ти пречи да работиш? Има толкова много работа. Това, което аз искам, е църквата да е достъпна. Когато дойде времето да имаме тази среща на тази трапеза, която очакваме в небето с Исус, много хора ще отпаднат, но Той покани слепите, немите, кучи. Той казва: отидете по улицата и доведете при мен слеп, ням, глух, хора, които са точно с специфични потребности. Ако в една църква няма човек с увреждане, тази църква няма никога да бъде свидетел на чудото на изцеление. Може да съгласиме това, че си мечтаем за това църквата да бъде поне една идея малко по-достъпна. На целия свят не мога да помогна, но на един мога, със сигурност. Каквато и ситуация да е човек, на един човек може да помогне. Така че да помогнем на един човек. А това, което трябва да увеличим, е прошката. Защото в семейството най-много си грешим един на друг. Вътре в мен идва някакъв така бунт и гняв, когато се говори лошо за българите. Не, българите са много добри хора.